Здравейте, хора! Ивайло Илиев се казвам, капитан. Дълги години воювах срещу тия мафиоти, част съдебни изпълнители и съдебната мафия. Вече открих начина. Как? Чрез съда в Страсбург, съда в Люксембург, Европейската комисия, Европейския парламент, някои други институции в Европа, включително Сената на щатите и българските институции, българските съдилища. Да си решиме въпросите. Практиката и съгласуването вече го направих. Целта е в следващата една седмица да съм открил поне 3 човека от окръг в страната, които да имат копия от делата си от районния съд и частните съдебни изпълнители, ако не най-важните от тях, а те са заповед за изпълнение, някои от разпорежданията, ако ги има по същото дело, заповедно по член 410 или член 417, издадения изпълнителен лист, молбата за образуване на изпълнителното дело, поканата за образуване на самото изпълнително дело. Това са документите, които доказват, че всичко е фалшиво, хора. Повтарям отново. Заявлението за издаване на заповед е фалшиво. Самата заповед е фалшива. Издаденият изпълнителен лист е документ с невярно съдържание от всеки съд и поканата за доброволно изпълнение, връчване от частния съдебен изпълнител или държавния съдебен изпълнител дори също е фалшификат. Всеки документ, който е неистински и неверен, може да си го наречете фалшификат. Аз мога да ви го докажа. На всеки, който реши да се включи предварително, му правя проверката и му казвам: това е фалшиво. Ето ти истинския документ, за да ти го докаже. Който съгласен, ще бъде включен в колективния иск. Организатор съм аз. Несериозно отношение не понасям. Всякакви такива, които искат да се проврат метър и ако може друг да им свърши работа, не стават. Затова свестните и съвестните хора ще бъдат заедно с мен на борда. За останалите хора от години се мъчих. Обръщах се към всички вас. Помагайте. Не щете. И аз вече неща. След нас и потоп. После ако щат да сменяват закони, не ме интересува. Ние ще сме успяли. Благодаря на вниманието за всички, ще се задействайте. Капитана никога втора път покана не прави. Разберете го това нещо.